Първо започнаха децата от преди 6 и покрай тях и ние с татко им се запалихме. Защото е нещо хубаво, нещо, което трябва да се запази. По-добре е децата да си знаят българските традиции и да ги спазват. От Монтана съм и се запалих по кукерството, откакто се събрах с моя съпруг. Сега вече няколко години цялото семейство се включваме в тази традиция, за да изгоним злите сили за берекет и най-вече да съхраним традициите и да оставим за децата си следа от нашия род.